предишното видео видяхме как да променяме свойства на контролите, но програмите ни бяха изцяло статични. Ние казваме в началото как искаме да изглежда и от тук нататък потребителя няма никаква интеракция с програмата. Всъщност, по-интересното в програмирането е да сътворим програма, която дава възможност на потребителя да я управлява. Например, като натисне един бутон, етикетите да си променят съдържанието или да се мърдат надолу. Това се прави чрез писане на код. Сега ще направим програма с 2 етикета, едно текстово поле и 3 бутона и ще експериментираме с тях. Ето един етикет, втори етикет, едно текстово поле и 3 бутона. Бутон 1, бутон 2 и бутон 3. Така, искаме при натискане на бутон 1 да променим съдържанието на етикет 1, Label 1, да пише Hello World в него и да променим цвета на текстовото поле, на TextBox 1. Как се прави това? Натискаме 2 пъти на бутон 1 и ни се отваря прозореца за писане на код. Така, първо, щом искаме да променим Label 1, значи пишем името му, името на контролата, Label 1, точка името на свойството. Текст. Label 1 текст, равно на това, което искаме да пише. Например, Hello World. Точка и запетая. След това искаме в текстовото поле да му променим цвета на буквите. Значи пишем TextBox 1, точка името на свойството, for color, равно на color.red, например. И да видим дали ни работи програмата. Така, сега виждаме, че в началото си изглежда както и преди. Натискаме, вече пише Hello World и тук цвета на буквите е червен. Може да тестваме пак, като първо напишем някакъв текст. И след това натиснем бутона и виждаме, че текстът се промени в червен. Така, тук можем да забележим важното правило за работа с свойства на контролите, когато пишем код. Винаги пишем име на контролата, точка, име на свойството и на какво е равно. Тоест имаме контролата Label 1, точка, свойството текст, равно на Hello World. Име на контрола, точка, име на свойство, равно на някаква стойност. Така. Да видим друго примерче. Искаме при натискане на бутон 2 да променим цвета на Label 1 и цвета на Label 2. Значи натискаме двукратно бутон 2. Така, за да променим цвета на Label 1, пишем Label 1, точка, име на свойството, for color, равно на и си избираме цвят color.blue. По същия начин и за Label 2. Label 2, точка, for color, равно на color, точка, някакъв друг цвят. Избираме green. Така, и сега може да тестваме. Бутон 2, ето, променя ни цветовете на Label 1 и Label 2. Сега искаме бутон 3 да кара Label 2 и текстовото поле да изчезнат. Значи искаме Label 2 и текстовото поле да ги направим да изчезнат. Значи тук ще пишем код за Label 2 и за TextBox 1. За да изчезне Label 2, пишем Label 2, точка, свойството visible, равно на false. Това ще го скрива от формата. След това за текстовото поле, TextBox 1, точка, visible, равно на false. Тук забелязвате, че използвам по някакъв начин програмата да ми помага и да ми дописва кода. Значи аз само пиша текст, то ми излиза подсказката, аз натискам Tab или може тук 2 пъти и програма и Visual Studio ми дописва кода. По същия начин и за Visible, ето когато ми излезе, или го натискам тук 2 пъти или давам Tab и след това програмата си ми го дописва. Така, да видим тук дали ще изчезват. Така, изчезват и сега ще си добавим един бутон, който пък да ги появява отново. Така, дори можем този бутон да си го кръстим
Right. Този бутон ще си го кръстим Show. Бутона Show искаме да показва Label 1 и текстбокса Label 2. Пишем Label 2, .visible, този път равно на True, за да се вижда и textbox 1, .visible равно на True. Така, и ето може да ги скриваме и показваме. И вече може да тестваме хубаво как работят всички бутони. Бутон 1, бутон 2 и 3 и 4 всички работят, независимо в каква последователност ги натискаме.